хора, днес ще изиграем 3 игри на Brawl Stars с нови игрови първо. Както виждате, съм го дигнал съм го взел и съм взел новия скин и сме го макснали. Също можете да видите моите макснати герои. И хайде влезем в игра. Ето това е мапа. И ето това е нашия клуб. Ако искате да го джойнете, 996 брой кошари. Това е много ние акцептваме от 10 000 купи нагоре. Тези по-ниските са ни приятели и всички са добре дошли. Хайде да влезем в игра. Дали имаме някой да играем? Не. Хайде една игра да заиграем. Този бройлер трябва да го играете много да пазите рейндж, но като пускате гаджет, супер и го убивате много лесно. Както виждате, имаме морти. Но сме загубили. Морти са умрели. Ето това наричаме късмет. Този герой... Добре, този герой няма го чакат. Толкова лесно. Добре, това е Али. Това е бая силен герой. Където дано... Нема се тима. Но не го искам. Хайде да вземем още една игри. И след това ще играем един друг герой, където ми е малко по-нисичък, но е добър. Ама много добър. Но хайде да видим дали ще спечелим тази игра. Днес клипчето ще е по-кратко, защото нямаме време. Утре пак може да се качи. И ако вземе 5 лайка на това клипче, ще така да е следващия сезон. Добре, играем срещу Спайк. След тази игра ще обясня. Виж са. Той носи този Спайк. Вижте, сега този код не е много... Тук знаем, че има шерито. Не е проблем, но сега се силно. Лош плей от мене. Но взимам ключе. Let's keep it above waterline. Добре, има пърл. Смотрите. Този герой, който аз ще излиза Hypercharge. Скоро. Добре. Ден брал, много добър килпен. Сега да видим дали Макса ще не остави. Добре, знаем, че лесен герой. Сега трябва да го изиграем много. You win this round, punk. Crime call. Round number 1. Има тук един приятел, Яне Про. You try, you buy. Няма да играем Глобърт, ще играем Пирс. Ако изкараме 5 лайка на това клипче, ще купуваме следващия сезон Brawl Pass Plus. И да не вземем пак, може би ще го купим, ама... Step aside. Step into a world of trouble. Добре, виждаме, че Ива Едвер
Добре, той е гей, значи трябва да е. Добре, виждаме, че играе с... Бате, това не е сериозно. Майко. Добре. Той не знае кой броер играе. Майко. Това не беше добре. Сега тъпно следващ съперник. Лили Сосен. Justice made a splash today. Много възможно Лили да пусне гаджет и да не можем да оцелим. Фанк дамидж? Hey, let's keep it above water. Fungus! Who's playing, punk? Oh, you're swimming in trouble. That totem cooked. Save you. Just drop. Хора, това ще е края. Just another day at the philosophy. 568 купча. Гледаме към 1000 години. You're canceled, punk. Гледате, това е най-добрият билд за него, за шоудаун. Но ако играете другото, играете другия гаджет и другия Star Power. И това ще е края. Чао. Гонг SX донщата Гонг, ако искате сме приятели. Кубът е 996 Б Кошари. За 10 000 куби нагоре, това е най-добрият куб. Като стоите в куба 3 сезона, може да спечелите 100 джема, дори и Brawl Pass Plus. Ние също винаги взимаме Full Mega, както виждате, гледайте. Този път Mega вече сме го отворили. И това ще трябва на клипчето. Чао!